Здравейте, скъпи зрители на телевизия Алфа. Здравейте, не на последно място, скъпи плевенчани. Днес няма много да ви говоря, днес ще ви показа много. Аз не мога да ви опиша с думи това, което ще ви предоставя да видите сами. Ще ви предоставя кадри от Общинския съвет в Плевен и ще ви оставя сами да си прецените кой и как ви представлява. Там, в Общинския съвет, където би трябвало така да е представено плевенското гражданство. Там, където вие трябва да имате своите представители. Като начало ще ви предоставя един така 4-минутен отказ от запис на обсъждането, фактически на едно мое предложение за честването на освобождението на град Плевен. Обърнете внимание на тезите и позициите, които застъпват избраните всъщност от вас да ви представляват в Общинския съвет. След което ще продължим разговора си. За нова точка към календара на програмата за развитие на туризма през 2018 година. Да предложим възстановка по случай 101-та вече годишнина от освобождението на Плевен от турско робство. Това събитие е било и преломния момент във войната. Смятам, че при добра разгласа подобно зрелищно и мащабно мероприятие ще доведе туристически поток в Плевен от цялата страна, а и от околността не на последно място. Този туризъм той ще включи естествено в програмата си и панорамата и други исторически и културни забележителности и обекти в самия град Плевен. Искам да обърна внимание, че подобен е ефекта на тези възстановки и на други места, където тези възстановки се провеждат. Именно на връх Свети Никола, и сега известен като връх Шипка, навсякъде, където градовете честват освобождението за възстановки. Това се характеризира с засилен интерес на туризма. Не на последно място искам също така да спомена и че това ще доведе до популяризирането на Плевен. Кметът трябва да назначи тези и всеки ден ние да правим тази възстановка за туризма. Втора реплика пак въпреки с това, което да. Мен ме е срам, че така се прочита паметта на падналите за свобода, защото ентусиазма на клуб Традиция, шапка им свалям, но не могат да бъдат те и актьори и да изпълняват функции, каквито не са им присъщи. И ако така ще бъде и тази, това, което вие предлагате, аз съм твърдо против. Я радвам се, че госпожа Василева е против. Когато тя е против, значи нещо е правилно и съм на прав път. Не се очудвам, че така се подкрепят с господин Монов, все пак държат една проевропейска линия, за която се радвам, че имат позиция. Моята позиция обаче е друга. Този клуб Традиция си има не само традиция, защото госпожата говори за традиция, говоря за възстановка. Кой вече клуб, как ще я направи, е съвсем друга тема. Нищо не пречи на всеки един от общински съветите също да се... Защо не? Какъв е проблема, госпожо Василева? Вие сте някакъв елит ли? Какво? Аз ви казвам, че аз лично съм се предрешил като руски войник при освобождението на град Велики Преслав тази година и не се срамувам от това. Извинявайте, ако някой друг си мисли, че е по-елитен от тези хора, които участват в възстановката на собствени средства, подчертавам, значи много се объркал или има съвсем различно не е за себе си от реалното. Но това е отделна тема. Така, директно отговаряме на въпроса, че кметът няма да назначава никакви башибозути. Тези хора си имат дрехи, те си участват, които участват традиционно. Също така тя говори, госпожа умницата, говори за ниското ниво. Ниското ниво, извинявайте. Аз ви правя комплимент, вие сте умна жена. Ниското ниво или на възстановките не се дължи на това, защото тези хора, видите ли, били по-прости. Ниското ниво, където то го има, се дължи единствено и само, че тези хора правят всичко на мускула. Ако греша, поправете ме и ми кажете каква средства е била отпусната, за които иде възстановки. Да продължаваме с нататък с вашето гениално изказване. Вие сте била разочарована. Ме извиняйте, вие не сте разочарована, когато се дават, за съжаление, не е разпечатан календара. Пари за невероятни глупости не сте разочарована от общинския бюджет, т.е. бюджета на вашите избиратели. Обаче, когато става въпрос за възстановка, за историческо събитие, което е не само с важност за Плевен, за освобождението му, доколкото го цените или не знам,
от турско родство. Това е събитие от национално значение. Не само от национално значение. Бих казал от европейско значение, защото без тази победа при Плевен, руско-турската война ще завърши по различен начин. Така че да се върнем пак на Плевен, нещата са много по-сериозни, отколкото вие може да ги асимилирате, госпожо. Благодаря. Всички комплименти, които бяха отправени към мене. Оказа се, че пари за възстановка на освобождението на град Плевен няма. Мнозинството в Общинския съвет така и не поиска да отпусне средства за едно красиво и зрелищно отбелязане на всъщност тази знакова дата в българската история, особено пък в плевенската история. Скъпи плевенчани, може би си мислите, че този отказ е продиктуван от липсата на средства. Може би си мислите, че вашите представители там са се загрижили за дупките по пътищата, дупките по улиците, които са на всяка крачка. Може би са се загрижили за закърпване на мизерията, която лъха от всеки ъгъл на града. Може би си мислите, че заради това общинските съветници не са отпуснали пари, колкото и минимални да са те, а то уверяваме, те струват минимални пари струват тези възстановки. Може би си мислите, че заради това не са отпуснати средства за подобаващо отбелязване на освобождението. Да беше така, щях да ги разбера, но се оказа, че истината е съвсем друга и съвсем различна. Оказва се, че пари има, но те са за съвсем други неща предвидени. Те са за съвсем други събития. Неща, за които божинството плевенчани не са и чували, но може би неща, от които е по-лесно да се отклонят пари за някои касички. Нека видим кои други мероприятия се оказват по-важни от освобождението на град Плевен. Вижте, скъпи зрители, за какво става въпрос, аз ще ви говоря. В Плевен има лауреатски дни Катя Попова, за които общината отделя 70 000 лева. 70 000 лева. Може и някой да е чул за тези лауреатски дни. Това ще го оставя на заден план. След това продължаваме. Оказва се, че по-важно от честването на освобождението на Плевен е и така нощ в музея, атрактивно представяне на част от, така, от фонда на музеите, артисти, музиканти и така нататък. Какво значи атрактивно представяне и каква тази сума от 9500 лева? Ще оставя на вашите размисли. Така, есенен, обърнете внимание, есенен джаз фестивал. И то е по-важен от освобождението на Плевен. За него са определени 24 000 лева и 400. 24 и 400. Така, продължаваме нататък. Пети международен фестивал на Маримба. Страхотно мероприятие, за което са отделени 9 000 лева. После девето биенале на малките форми. 7 000 лева. Така, общоградски празник. Така. Продължаваме надолу и най-отдолу на вашия екран, не знам дали се вижда на вашия екран, международен фестивал на китарата. Международният фестивал на китарата също се оказва много, много по-важно нещо от освобождението на град Плевен от турско робство. Виждате тези неща. Мислите си, че са недоразумения, но не са недоразумения. Това е прието и това ще се финансира. Мислите, че някаква сериозна опозиция, че някакви дебати, че има пари за тези фестивал на маримбата и фестивал на китарата и така нататък и така нататък. Мислите, че имал някакъв диспут, дебат и така нататък. Нищо подобно. Ето кой и как гласува всъщност бюджета на община Плевен. Политическите совалки на кмета явно се увенчаха с успех, тъй като бюджетът бе приет единодушно от управляващи и уж опозиция с 37 гласа за и 1 глас против. Единственият загрижен за съдбата на плевенчани бе Адриан Асенов. Той единствен натисна червеното копче на поредният колониален бюджет. За 37 против 1 раздържал се, 1 бюджет е приет. Нямам думи за какви мероприятия се раздават парите на плевенчани. Докато за достойното отбелязване на освобождението на града, пари всъщност няма. Много ми се иска да мисля, скъпи зрители, че причината е недостатъчната осведоменост на присъстващите в тази зала на Общинския съвет относно значението на освобождението на Плевен. Ако е така, все пак е малко по-добре от другия вариант. Защото ако не е така, ще означава, че нещата са прагматични и причината е, че току-що
изброените и щедро финансирани мероприятия могат така да послужат за отклоняване на пари на някъде. А възстановката всъщност на освобождението на Плевен, тя става пред целия град и е предназначена за целия град. От достойното на отбелязване на годишнината от освобождението на Плевен, зад колисни кръгове не могат да имат всъщност интерес. От такова отбелязване на знаковата дата интерес могат да имат само и единствено плевенчани.